Влакът на живота с раждането си ние се качваме на влака на живота и срещаме родителите си, вярвайки, че те винаги ще пътуват заедно с нас. Но един ден те слизат от влака, оставят ни да пътуваме сами. От гара на гара във влака ще се качват и други хора, някои от тях ще бъдат важни. Роднини, приятели, деца и дори любовта на живота ни. Много от тях също ще слязат на някоя гара, а липсата им ще остави постоянно чувство за празнота. Други първоначално остават незабелязани, но неусетно осъзнаваме, че са си запазили постоянно място във влака. Купетата ще бъдат изпълнени с радост, тъга, въображение, очаквания, срещи, раздели и сбогувания. Но най-големият успех на пътуването се крие в отношенията с останалите пътници. Затова винаги трябва да се стараем да бъдем добри с тях. Мистерията за всеки от нас е: никой не знае на коя гара ще трябва да слезе. Затова трябва да живеем по възможно най-пълноценния начин. Да обичаме, да прощаваме, да дадем най-доброто, на което сме способни. Важно е да напълним живота си с смисъл, защото, когато нашата гара се зададе на хоризонта и е време мястото ни да остане празно, след нас трябва да останат красиви спомени в съзнанието на пътниците, които ще продължат да пътуват с влака на живота. Желая ви радостно пътуване. Имайте успехи, раздавайте щедро любов. Много благодаря на всички вас, пътниците във влака на живота ми. Напиши в коментарите: искам още великолепни истории, ако ти хареса това, което чу.